комбинират оксфордската ваксина с руската Спутник 5 за получаване на суперваксина. Коментар от имунологът професор доктор Сурен Хайрабедян. Добър вечер. Добър вечер. Докторе, как ви изглежда тази комбинация? Все повече се говори за нея. Оксфордската ваксина и руската, и двете са базирани на вируси, на аденовируси. Различни вектори са, но на един принцип работят. Аз мисля, че това е, как да ви кажа, ранен още етап, тъй като и двете ваксини не са минали на голяма група хора дълго време да са прилагани, за да се види ефективност. Би могло да се направи, ако индивидуалната ефективност е по-ниска, да кажем от 70-80%, искат да гонят ефективността на другите на РНК ваксините, които вече съобщават производителите, че имат над 90%, 94-5% и нагоре ефективност. Това би могъл да бъде варианта, но не мисля, че без да мине... Това, за да се направи, трябва да мине през нова фаза 3 проучване, според мен поне. И ще отнеме време. А сега да кажем за ваксините, които ще дойдат в България в края на декември. Те за кой щам на коронавируса са и каква ще е тяхната ефективност? Значи, по принцип, тези ваксини са... Когато започна разработката в началото на щама, който беше достъпен, е уханския щам и впоследствие има една мутация, която е много широко разпространена. Предполагам, че тя влиза в... Така или иначе, когато се прави ваксина с такъв белтък, който е по-голям, обикновено получения имунен отговор ще може да отговаря и на първия и на втория щам, т.е. на двата вида. Така че не мисля, че това трябва да бъде притеснително на този етап. В дългосрочен план не може да кажем до каква степен, поне личното мнение, че вирусът е изменчив и ще претърпи със време други промени, но... Но на основата на тази ваксина ли ще се правят следващите ваксини? Аз така ви разбирам, когато вече вирусът мутира. Много вероятно. Зависи как ще мутира и къде. Но най-вероятно, ако специално този белтък, чрез който той влиза в нашите клетки, претърпи мутация. Единственият проблем е, ако претърпи голяма мутация и започне да използва друг белтък, но това не би трябвало да стане в рамките на няколко години. Според новите проучвания, докторе, 7 щама на коронавируса върлуват. Сега от тези ваксини, които чакаме в България, коя ваксина за кой щам е и как хората да се ориентират, коя ваксина да си сложат? Сега, това е малко по-комплексен проблема, тъй като тези 7 щама, това са обобщения на различни модификации. В принцип, ензима на този вирус на 2 седмици прави по една грешка. Тоест на една седмица прави по 2 грешки. Реално, едни от проучванията в Кембридж показаха, че в още миналата година в края имало едно семейство вируси, което е мутирало в вариант, който е вече беше известен от Ухан. В момента това, което се е разпространено в Европа и в други части, и от Европа обратно се връща в Азия, вече е този са няколко варианта, които се водят семейство С. В тях има една нова мутация, за която много често се говори. Тези обобщения са въз основа на големи групи и по-малки промени. Така или иначе, не би трябвало двете ваксини да правят разлика, тъй като това са малки промени в отделни аминокиселини на вируса, на белтъка на вируса, който е доста по-голям. Когато ние кодираме целият белтък и го направим антиген, т.е. се вакцинираме, имайте преди, че се очаква да се получи антитела към по-голяма част от него. Така че не би трябвало да бъде много специфичен този продукт, което означава, че имунният отговор, който очакваме, няма да бъде много тесен. Т.е. след това в предвид, когато се пуска това нещо, да може тези щамове на този етап да се покрият. Но за следващи не мога да не би коментирал, но личното ми мнение е, че трябва да се има предвид възможността. Нали? Никой в момента не би могъл точно да каже, но има голяма възможност след време пак да се прави нова ваксина. Кой щам в момента върлува в България, в Европа? Кой е най-смъртоносният? Всъщност, колко смъртоносен е вирусът? Ето виждате, ние за съжаление водим челните класации. Сега, това е... Пак ви казвам, въпросът е такъв. Когато казваме кой щам е най-активен, това означава, че тъй като тестовете, които правим на PCR или на антигенен принцип, те казват само да или не, дали имаме вирус. За да можем да кажем
такъв щам е превалиращ, това се прави чрез секвениране. Тоест вируса се, цялата му последователност на РНК генома се секвенира, за да се знае, за да се идентифицира щама. Това, което вече става ясно, е, че най-вероятно тези първите щамове, които са варианта преди Ухан и този в Ухан, са били по-малко патогенни от сегашния, който най- този, има един вариант, който засегна Италия и Испания много сериозно, както знаете и други държави. За съжаление, вероятно това е същия вариант, който и България в момента върлува. Това, което за съжаление се очаква като следваща трета вълна, означава, че очакват следващата допълнителен. А другия вариант, който също свят се получи, така наречените норвежки норки, при тях също си имаше мутация, която спешно затова унищожиха огромен брой бозайници, тъй като имаше възможност тази мутация специално да доведе до промени в именно в този бълтък, срещу който е насочена ваксината, е да компрометира. Точно да ви кажа конкретно кой щам върви, това не мога да направя, тъй като това нещо се прави в Национална център, където се прави такава секвениране масово на населението. Може ли да кажем на нашите зрители в момента, каква част от населението, ако се вакцинира, след това кривата ще тръгне надолу, защото преди малко казахте трета вълна. Видяхте вчера европейските лидери говориха за това. Може би да очакваме и четвърта, и пета вълна. Кога да очакваме все пак вируса, хайде да не си тръгне, но да не е с такава смъртност, с такова разпространение? Теоретичните очаквания са при 80% устойчивост на населението срещу вируса. При положение, че нямаме такава устойчивост и нямаме комбинация с силни противоепидемични мерки, преди това няма да има. Значи, по принцип, ако се наблюдава тренда и в момента статистическия, т.е. тенденцията, не за всеки ден и не за една седмица или месец, но ако се наблюдава от октомври до момента, след пика, който е имал в нови случаи и в смъртност, има леко намаляване. Но това дали ще продължи надолу, ще зависи от следващите. До каква степен все пак, въпреки че мерките могат да бъдат разслабени, хората ще спазват дистанции, ще се предпазват един друг. По-малко от 80% се смята, че не е достатъчно да се спре достатъчно добре разпространението на вируса от чисто такава теоретична гледна точка. Докторе, за да се спре разпространението на вируса, затваряне на границите решение ли е на проблема? Защото виждаме, че частичният локдаун на този етап не дава резултат. Отново заболеваемостта е около 40%. Вижте, по принцип в държавите, в които реално много драстично намалява заболеваемостта, това са предимно изолирани държави, островни държави. Така, или в някои, както са Тайван, част от в Япония, Корея, което не е островно, но все пак има възможност да се изолира вход и изход. В Австралия има намаляха силно. Това означава, че при тези държави имате, при всички, които са влезли, имате задължително тестване и евентуална карантина. Ако просто ограничиме. Това обаче има смисъл да се прави основно в активния туризъм, който на този етап, за съжаление, не е възможен много нормално да протича. В останалите случаи смисъл има, ако наистина има много силна дисциплина и проследяване на влезлите. Тоест, ако един човек на границата бъде изследван и установен, че е заразен, този човек трябва да има технически средства да бъде проследен дали спазва карантината си. Ако той просто си отиде вкъщи и се води, че в карантина в същото време някъде се движи свободно и я нарушава правилата, той просто това нещо вече не е ефективно. Така че това да се намери баланса между ограниченията, самоограничението и дисциплината, тъй като все пак колкото по-бързо се ограничи и възпространението на този вирус, толкова по-бързо ще отървем от него. Ваксината ли всъщност е отговорът? Защото знаете, една немалка част от българското население се притесняват от това да се ваксинират. Аз разбирам притесненията на много хора, но трябва да ви кажа, че имаше преди години различни ваксини, също други заболявания, с много висока понякога с много висок процент странични ефекти. В момента просто ние сме много по-чувствителни към този феномен ваксинирането, който започна с тези антиваксерски движения. Аз не мисля, че проблема е толкова медицински и технологичен и в
кратките срокове за тестове, тъй като и предишни ваксини, които са били на пазара за други заболявания, също не винаги. Процесът може да е дълъг или къс и пак да имате странични ефекти. Винаги има една група от хора, които могат да бъдат по-тежко засегнати. Просто организма им е по-вреден и това предполага вече да очакваме повече странични ефекти. Ваксината обаче е един много сериозен инструмент, тъй като тя може да протектира хора, които имат много често така наречените хора на първи или по-застрашените групи. Тъй като при тези хора, колкото по-голямо излагането на по-висока доза от вируса, толкова по-опасно и тежко протичането на заболяване. И именно за тях това ще бъде един добър протективен инструмент, поне за известен период от време. А трябва ли да стане ясно кой каква ваксина да си сложи? Зависимост от това какви заболявания има, на каква възраст е. Да, как хората нещо да изберат коя ваксина да си сложат? Аз по принцип бих посъветвал това да го оставят на лекарите. От една страна и във второ, имайте предвид, че между двете РНК ваксини има технологични разлики в времето, когато се прави първа, втора апликация, за горе-долу за колко време ще се развие на началния имунен отбор, но там нататък те покриват един и същ. Аз точно това, което се опитах да обясня, че дали ще се вакцинират с едната или с другата. Няма да има кой знае какво да значение. Не би трябвало да има на този етап. А тази на AstraZeneca, тя е по-различна. При нея разликата е, че самия механизъм на нас не е чрез липозоми, не е чрез малки частици, които увиват информационна РНК и внасят в клетките, а е чрез нещо, което използва части от вирус. Използва му обвивката и малко част от генетиката на вируса, за да може просто по-лесно да заразява клетки, но той ги заразява само веднъж. Тоест това е един инструмент, за да влезе тази информация, която искаме да подадем клетките вътре в тях, тъй като това е един исторически по-преден етап, в който използваха и учените и в медицината, за да внасяме генетична информация в нормални клетки, които не са в инвитро условия. Но там наслед не би трябвало да се притесняват хората. Първо, РНК ваксината много трудно и точно почти невъзможно да направи нещо в генома на нормална клетка. Да, нещо, което основно чуваме като притеснение. Даже аденовирусите няма как да ви сменят генома, защото вътре в тях има много малка част ДНК и няма тези ензими, които, вижте, и в двете неща няма и в двата подхода, и в РНК ваксините, и тази на AstraZeneca. Няма тези молекули, които някои вируси използват, за да се интегрират в генома. В нашия геном, по принцип, като се родим, има един голям процент информация, която се носи от градени вируси. Ние се раждаме с тях. Те са вътре в нас. Проблемът е, ако се активира с години във времето, при старение или при заболяване. Но по принцип, тези неща ги няма в тези ваксини, така че да се случи някакви такива феномени, нали, да се промени генома. Това е просто притеснение от, по-скоро може би, непознаване добре на спецификата на нещата, не е основателен. А какво ще посъветвате зрителите, които вече са изкарали COVID-19 и то съвсем скоро те да се вакцинират ли сега, ли да изчакат 3, 4, 5, 6 месеца? Имайте предвид, че индивидуално титър на антитела, т.е. количеството антитела, които нашия организъм продуцира, след среща с този патоген е различно. При различните хора това може да продължи няколко седмици до няколко месеца, до половин година, но при някои хора след 2-3 седмици вече те нямат антитела при тестване. Това означава, че те всъщност няма да имат напрегнат имунитет. Сега следващия въпрос е, някои от тях може да имат имунна памет при нова среща с вируса да произведат антитела. Други може да нямат обаче. Те няма как да знаят това нещо без активно да отида да се тестват. Такъв тест в момента няма, между другото, който да ви стимулира имунната система да провери дали тя ще реагира и с антитела или с клетъчен отговор. Така че на този етап, за да са по-сигурни, аз включително и за себе си бих се вакцинирал. А за всички останали, които не искат да се вакцинират, защото това не е малък процент от българското население, трябва ли нещо да направят за имунната си система? Трябва ли да стимулират по някакъв начин? Защото чухме, че това е опасно. Всичко. Значи има една много древна сентенция, която казва, че дозата прави лекарството. И в общи линии това важи и за стимулацията. Ако те водят един здравословен начин на живот
има умерени средства, които стимулират имунната система. Не говорим вече за специфични стимуланти, които са много силни за имунитет. Би трябвало да нямат опасения за това, че ще развият по-силен отговор. Аз се опитам казал, че поне личното ми мнение от имунологична гледна точка е, че този свръхсилен отговор се получава или при хора, които имат естествено предразположение да го развият, т.е. някаква генетична... Може има генетичен вариант, при който имунна система не реагира добре, или обикновено има много силно увреждане вече в белия дроб или в друг орган, т.е. дълго време имунната система не се е справила и тогава вече се развива, той не случайно се развива на втора седмица, не се развива първите няколко дена този свръхсилен отговор, така че предпазването срещу заразяване, т.е. активното предпазване срещу заразяване, активното предпазване да нямаме възпаление в белия дроб, да нямаме възпаление в гърлото, и довело до по-нисък шанс и риск за развитие на по-тежко протичане. Благодаря ви. И до нови срещи. Не смея да предписвам лекарството, така не е прието. Благодаря ви. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.